cabin fever. A light shines through. A heart's on blue. Ok, aplodismenti në veçion për Esa Levi. Abe, tu këtu gleda maj, da se dobre se strava të momčati që të ka. Në fanë së për. Kak misli vi? Malcolm Poppy just ran in. Whoop. Your babe is trying. Oh. My love from high. Ако искате вие може да се включите, докато го гледате. Искам да ги поздравяте с малко настроение и аплодисменти, моля ви, ръкопляскайте! Точно така, да. Ето го и Кептан Джак. Кептан Джак е на сцената, има противник. The battle is here. Жена е в салата. Беше лошо, али? Трябва да ти излезе да направиш по-хубаво. Че това никак не беше лошо, май, а? Как мислите? Добре, окей. Аз съм капитан Яцек, а това тук е моят екипаж от едни много силни танцори. Искам да чуя аплодисменти за тях. Това са капитан Али Бали, капитан Марки Парти, капитан Джак и неговият екипаж капитан Марвел. И нейните забележителни асистенти. Всички ние сме от кораба Дива Зон. Аплодисменти! Добре, сега имам един въпрос към вас. Как мислите? Могат ли момчета да танцуват? Добре, добре, добре. Казах да, аз нещо ще бъде един... Точно така, викайте, точно така, да. Казах ви, че днес ще бъде един запомнящ се ден. Така, следете внимателно, защото днес ще се раздават награди. Но на кого? Само разбира се, за най-смелите ученици от 25-то училище. Ако ще бъдат най-смелите днес? Първо тези, които активно ще участват след минути и второ тези, които ръкопляскат най-шумно и подкрепят участниците. Точно така. Добре, знаете ли, че сме приготвили поредица от западни и атрактивни танцови събития, в които самите вие ще сте главните герои и всичко това в 25-то училище. Така, очакват ни още. Две танцови партии са тук, в двора на училището. Запомнете датите, 3 и 10 май, след което 3 тренировки във вашия физкултурен салон, в които ще можете да се научите на лесни танцови стъпки, с които да впечатлявате приятели и съученици. Да се подготвите за нашето голямо събитие, а именно танцовото състезание на Дива Зон. Да се познаете с нашите уникални треньори, капитан Джак и капитан Марвел, отблизо. Така, да не задавате въпроси, да си поговорите лично с мен.
А за финал най-големите ентусиасти от вас ще получат подарък от нас и ще участват в нашия специален уикенд в първите дни на месец юни. Там ще изучавате хип-хоп, MTV Dance, нещо, което е много интересно за момичетата, брейкденс, нещо, което е много яко за момчетата. Ще играем игри, които развиват бързина, ловкост и координация. И ще се учим на песни от любими мюзикали. Така че ви очакват поредица от събития, в които самите вие ще сте главните герои. Ще вземате участие и ще предизвикате себе си, разбира се, с нашата активна помощ и подкрепа. Тези от вас, които участват тук в София през априлската ваканция, могат да се включат в нашия априлски лагер Diva Zone Camp, в който ще се забавляваме с различни танцови игри на открито, щафетни игри и ще правим упражнения за укрепване на издръжливост на тялото, ще пеем песни от мюзикали и ще се запознаем с нови приятели. Питайте вашите капитани накрая и те ще ви разкажат всичко за лагерите. Така, а сега предстои нещо много атрактивно и вълнуващо, или просто казано, мега яко. Всеки от вас, който се включи в предизвикателството на Diva Zone, печели награда. За смелост. За смелост, но няма да я давам сега, не мога да ти кажа. Защото определено Кептен Джак ще се ядоса много, а той никак така не обича да издавам изненадите. Така че който участва, той ще спечели нещо изкушаващо яко. И така, готови ли сте за приключение? Не ви чувам. Добре, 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 харесва ми. Даваме инструкции, слушайте внимателно. Имате на разположение точно... Класните да отидат да си дръпнат децата назад, те стигнаха до уред. Ще кажете какво ще научите за 30 минути, докато се забавляваме заедно. Накрая ще видим кой е по-добре танцуващият отбор. Галя! Галя! Казаха той да покажа, защото тях не... Всички 7-8 годишни деца тука пред мене. Капитаните Али Бали, Марти Парти тука, зад тях. 7-8 годишните хлопета тука пред мене. Заставайте дигите ръцете. Отляво, капитан Марвил. И всички момичета зад него. И така, бързо. Отясно е капитан Джак. Това момче е готовото момче с шапката. Кептен Джак, всички зад него. Всички момчета зад него, моля ви. Зад Кептен Джак, този готиния пич с шапката. Всички момчета зад него. Моля, ако мога да помоля капитаните Кептен Марвел и Кептен Джак да си вдигнат ръцете. Кептен Джак, Джак, дигни се само моля ръката, за да те вижда децата. Всички момчета зад капитан Джак, който се намира във ваше ляво, който в момента ръкомаха красиво за своята прекрасна ръка. И ето на тази красива двойка Кептен Марвел. Моля всички момичета зад нея. Така. Всички момичета от ваше тясно зад красивият капитан Марвел. Така. Подредихме ли се, вече се ориентирахме кой отбор къде точно е, нали така? Да. И сега искам всички, които сте на 7, 8, 9 или 10 години, ма давайте по-смело ли, по-смело така, нали, смисъл. Всички от вас, които искат да се включат в танцовото предизвикателство, отиват при капитан Али Бали и Марти Парти. И вашият отбор ще се казва... Добре, окей. Отборът ви ще се... Добре, отборът ви ще се казва Дявол учитата. Сега оставам да видим кой първи ще оформи отборите. Готови ли сте? Да! Добре, окей. Имате една минута. Старт! Къде е отборът на момичета? Ето го. Айде сам. Айде сам. Отборът на момичета при Кептен Марвел. При капитан Марвел. Отборът на момчетата при капитан. Малко внимание сега,
тука. Първо да се отделиме на две групи. Всички 7-8-9 годишни при мене. Бързо! Така, дигнете си ръцете, Александра и Мартин. Дигнете си ръцете, които ще сте нашия отбор. Александра, Али, Вали и Марти Парки. Дига ръце! Ей, това е, браво! Стойте тук и отиваме. Али, отивате в центъра и ви носиме музиката и започвате урока. Така. Айде сега да видим да върху тук. Всички имаме, че Айде отивате на урок.